И така, ЦСКА 1948, Локомотив Пловдив. Надяваме се на интересен двой, пожелаваме си го, а на вас пожелаваме приятно гледане. Каква това съперничество, което може би ще гледаме често днес, е от десетката на домакините. Христо Иванов напредва. Добро подаване от българския национал за Джовани. Изстрел на Джовани, спасяване на Даниел Нумов. Първи точен удар още в третата минута на своя тим. Показа го защо, иначе много хубав изстрел. Труден фаут от Гиросев извън наказателното поле. Той вече центрира удар от Елитон Джордж и спасяване на Динко Хоркаш, капитана на Локомотив Пловдив, с първа по-сериозна намеса, за да каже суперлативите, които изсипахме по негов адрес. Този път Педриньо. Може ли да видим директен удар към Динко Хоркаш? Точно това прави Педриньо, спасяване на Хоркаш. Корнер за домакините. Заявявайки, че съперника залага на бърз футбол. Футбол израснал много при Томаш. Георги Русев. Влиза Георги Русев в наказателното поле. 1-0 за ЦСКА 1948. Българския национал бележи и то с левия крак. Сега реализира за 1-0. Неточността е на Ангел Лясков, който срещу двама реши да играе сам. Загуби топката. Георги Русев продължи. Атаката беше така конструирана и в такъв момент започнала, че трудно Локомотив Пловдив можеше да се прегрупира. И заради тази трудност се стигне и до попадението. Случайно двойно подаване между него и Дион. Този път беше умишлено. Джовани. Лиза навътре. Джовани пада в наказателното поле. Дуспа. Ерден из Горища извършва нарушение срещу Джовани в наказателното поле. Трудно ВАР ще отмени тази дуспа, колкото и минимален да е контакта. Има ли обаче такъв? Ако има контакт, ВАР ще се съгласи с решението на Ивало Стоянов. Дуспата е потвърдена. Джовани срещу Наумов. Наумов има 4 спасени дуспи срещу Локомотив Пловдив. Ще има ли пета от Даниел Наумов? Не! 1-1, 44-та минута, Джовани. ЦСКА 1948 и Локомотив Пловдив неизменно попадат в една и съща група в плейофите. Редуват топ 6, битката за лига на конференцията и топ 6. Минчев, удар към вратата, греда. Имаше и рикошет при изпълнението на Алфа Конте, така че много добро действие от Георги Минчев при своето подаване. Към Дем отправи изстрела. Рикошета беше в скочили на шпагат. Минчев. Изстрел на Минчев. Рикошет в Елитон. Топката попада в Алфа Конте. Задържа я Конте. Подава на Джовани. Изстрел на Джовани. Спасяване на Даниел Нулов. Топката остава в игра. Имало е засада на Бабакар Дион. Заради това изпълнява той, а не Джовани. Изпълнението изглежда разочароващо. Все пак Георги Минчев с глава. Дион надскача Зинга, което можем да кажем, че изненада удар, който Нулов спасява. И пак Конте. Много активен в последните минути е Конте. Ивал Чочев не успя да го блокира. Конте хвана топката, връща към Георги Минчев. Изстрел на Минчев, още една града. Втори удар на Локомотив Пловдив, който рикошира в футболист на домакините и среща градата. Странно е, че Ивал Чочев допусна в Конте да играе с топката. Тя със сигурност беше в очертанията на игрището. Елитон тук помогна на Наумов. Не, че българския страж със сигурност нямаше да се намеси. Можеше и да успее. Със сигурност Ангел Лясков може да каже, че за да влезе така в краката на Елитон, за Елитон също е бил червен и Симеон Петров. Няма да спи. Антонио Вутов. Кирилов. Трябва да се действа бързо. Няма време за действия. Матчът приключи 1-1 между ЦСКА 1948 и Локомотив Пловдив.